Новият австрийски канцлер Себастиан Курц побърза да увери ръководителите на европейските институции, че страната му ще следва проевропейска политика, ще допринася за борбата с незаконната емиграция в Европа и ще работи за засилване на принципа на субсидиарността в Европейския съюз. Курц разговаря в Брюксел с председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер и председателя на Европейския съвет Доналд Туск. По думите на Юнкер, той нямал съмнение в пътя на развитие на Австрия. Обмених мнения с новия канцлер на Австрия. Познаваме се с него отдавна. За мен няма съмнение, че господин Курц ще води ясна проевропейска политика. Това се казва ясно и в програмата му за управление. И като всяко друго правителство, Европейската комисия ще съди австрийското по неговите дела. Надявам се, че действията му ще съвпаднат с заложените намерения. Имаме създадена специална група по въпросите на субсидиарността, която скоро ще започне работа и ще представи заключителния си доклад през лятото на 2018 година. Тогава ще обсъдим този въпрос с нашите австрийски колеги. 31-годишният Себастиан Курц положи клетва като канцлер на Австрия в понеделник, ставайки най-младият ръководител на правителство в Европа. Неговата народна партия формира коалиция с крайно-дясната австрийска партия на свободата, което може да означава завой на дясно в политиката, смятат анализатори. Искаме да допренесем за силен Европейски съюз и в частност за засилване на принципа на субсидиарността. Желаем Европейския съюз да бъде силен по отношение на големите въпроси и същевременно да се отдръпва назад, когато става въпрос за по-дребни теми, по които държавите или регионите са в по-добра позиция да вземат решения. Бих искал да благодаря за опитите в предишни години да се намали броят на законодателните инициативи в Съюза. Курц повтори твърдата си позиция по въпроса за миграцията. Виена ще участва активно в борбата срещу нелегалната емиграция в Европа. Австрийският канцлер се срещна и с председателя на Европейския съвет Доналд Туск. Той е енергичен, целеустремен и проевропейски лидер, написа Туск в Твитър.